79-то средно училище Индира Ганди. Ние сме промяната. В далечната 1982, преди 40 години, се чува първият звънец в двора на новопостроеното училище. То събира децата на квартала и дава светлината на знанието и мъдростта на първите випуски. Тези поколения са вече родители на днешните ученици в 79-то средно училище, любознателни и умни, търсещи и устремени в бъдещето. 19 ноември е рожден ден на Индира Ганди, чието име училището носи от 1985 година. България и Индия имат отлични дипломатически и приятелски отношения от десетилетия. Много делегации от най-високо държавническо ниво са посещавали училището и са се радвали на уважение и гостоприемство. Особена гордост е предизвикал фактът, че училище в една далечна малка страна носи името на великата дъщеря на индийския народ, на жената епоха в историята и политическия живот на Република Индия. Индира Ганди е символ на промяната, на подема в развитието на икономиката, на грижата за децата в младата демократична държава, която преди 70 години извоюва своята независимост. Индира е силна личност, смела жена, достоен пример за уважение и подражание във всяко съвременно общество. Нейн духовен баща е водачът на индийския народ Махатма Ганди, който изказва мъдрата мисъл: бъди промяната, която искаш да видиш в света. Училището приема тази висша цел и стремеж за израстване като мото. Ние сме промяната е искрената вяра в успеха и бъдещето на всички ученици, които завършват образованието си в 79-то средно училище Индира Ганди. Традиционно 19 ноември се почита с поднасяне на цветя пред паметника на Индира Ганди в двора на училището, а също и паметника в квартал Люлин, за чието възстановяване и поддържане се грижи училището. Учениците на 79-то средно училище са реализирани в най-различни сфери от живота – артисти, режисьори, музиканти, инженери, научни работници, дизайнери, програмисти, спортисти. Училището се радва за всички тях и за техните успехи, защото, без излишна скромност, има заслуга за това. 79-то училище подготвя прекрасни деца, умни и знаещи, които са сред най-добрите на национални външни оценявания, олимпиади и спортни състезания. Сред тях са олимпийският шампион по бокс за младежи Благой Найденов, световната шампионка по кикбокс Кристина Николова и световната шампионка по стрит уъркаут Цветелина Станева.